съм виждал някой друг колекционер в целия свят да има такава серия. Превзели са може би една четвърт от къщата. Жена ми каза, че още две кутии и с всички кутии. Когато видя подложката, моментално си припомням къде съм бил, кога съм я пил. Там, знаете, алкохол е забранен. Бирата е безалкохолна, но въпреки това те издават такива рекламни материали. Една подложка от такава държава струва 20 евро нагоре. България не се смята за бирена страна. Ние сме на нивото, примерно, на Куба, на Мексико, на Перу. Интересът към нашата подложка точно както към тези страни. Тоест, те са с много висока стойност за колекционерите. Всеки колекционер